Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще играем мини игри. Ще започнем с Color Dash, след това имаме Pump Run, следва Sumo и накрая идват две мини игри, които не сме играли досега. Нека ви обясня и какви са те. В едната всички играчи са с голф колички, а един от нас е танк и трябва да избие всички. Или поне да се опита. А пък следващата сме на същата арена, само че там трябва да настъпим педала на макс. Защото имаме бомба и след всеки лейв максималната ни скорост трябва да се увеличава, иначе тази бомба ще се активира и ще гръмне. Преди да започнем, не забравяйте, че линк към тениските на GTA ще можете да откриете долу в описанието, а ако искате още такива мини игри, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Ох! Айде сега да им покажем как се правим. Не! Остави ме, гадина такава! Какво правиш върху мен? Разкарайте се, бе! Тези ще му ударят. Трябва на розово. Ето ти розово. Така, оцелях. И... Айде, падай! Не успях да го изблъскам. 17 са живи. Давай да ги бием. Трябва сме на черно. Ето ми черничко. Опаля. Охо! Останахме 11. Прекрасно! Сега сме на зелено. Ето, този пред мен умря. И... Охо! 5 сме! Хайде, турбо, можем! Така, аз заставам на бяло, въпреки че знам, че няма да е. Пърпъл. Къде има пърпъл? Аз избутах ванката. Добре, давай, турбо, с теб съм. Кафява, пред теб. Синьо! Давай, блъскай го! Браво! GG! Не! Защо се опитай да скочиш? Няма никакъв смисъл, аз вече съм останал там. Айде! Yes! Чойтър! Човек, как успя да се задържи, бе? Човек, това не падна! Айде, Вани, загуби! Блу! Синьо? Е, това беше изи. Чуя се дали да седя във ъгъла този път. Оранжевото ме предаде. То оранжево ли е, кафяво ли е да го опишеш? Оранжево беше ме предаде. Ох, този мина през мен, лоу, какъв телепорт само. Сега трябва да сме на бяло. Приятел, съжалявам, с богом. Изпратих го. Мале. Все пак останаха 20 живи. А сега да видиме. Цветът ще бъде червен, моят цвят. Не! Не! Този се опита да ме изблъска, ама сега аз ще му го... Ей, не успях! Как му върза? Добре, да видим следващия цвят. Той ще бъде розов. Ето тук има розово, не! Това не е розово. Някак ме изблъска. Оу! Бомбичке, здравей! Аз ще се пазя и бомбата се падна горе долу близо до мен. Така, предадена е. Идва насам! Не! Бързо на другата страна. Така, този няма шанс да ми я даде, обаче прецака един и той умря. Този един бях аз. Не! Браво на теб! Замина си млад. Бомбата е срещу мен. Опа, предаде я на Иванчо! Айде, довиждане! О, не. Стой далеч от мен. Не се доближавай. Човек, разминах се с бомбата буквално на милиметри. Абе, този, защо ме блъска, бе? Какво съм ти направил? Остави ме. Така, колко мразя. Чакай, ах, блъснаха ме много гадно, по таван съм, леля, ако ми я пред... Добре, о, благодаря ти, приятелю! Мале, колко жестоко ми помогна само! Но! Далеч! Успя да избегаш. О, този се завъртя, тръгна надолу. И аз съм вече на път да вляза в топ 10. Ето, от сега нататък ще стане наистина трудно.
Така, тръгна нагоре и той май дори щеше да изпадне от картата за малко. Сега хем искам да има хора около мен, хем не искам. Не. Това ще заболи, това ще заболи. Знаех си. Бързо връща се към него, бързо връща се към него. Точно това ще направя. Ела тука ти гадина малка. На кой да я предам, на кой? Няма на кой. Леле! Може ли в последната секунда? 3, 2, 1. Защо? Точно на 10-то място умрях. Искаше топ 10, нади топ 10. Прав си. Трябваше топ 3 да кажа. Следващия път си поставя по-високи цели. Мале! Ние сме с ниски коли, имаме едно тирче и така като гледам жълтият отбор е с повече тирчета. Този за малко да ме размаже. Така, я да направя рампа на някой голям човек. Е, на този тука, господин Иван. Айде, айде! Убих го! Yes! А така, прекрасно. Да си харесам някой друг. Да, точно Ванито. Той както не ме обича по принцип, сега вече си представям. Я да видиме, ей този тук господин, какво прави? Аха, ще те блъсна. Олеле, ти си 300 тона. Хайде, ти лети, я виж къде ще кацнеш. Не, спокойно, ох някой от нас ще ме блъсна. Човек, какво правите бе? Виж кой от нас ще те блъсна. Старах на мармалат, не, умирам край. Този рунт е време за отмъщения. Така. Турбо, здравей. Ай, минах по теб. Чакай. Олеле, колко много трафик. Не, ще обърна и ще бягам. Банката. Ето е тука, приятел. Ела бе. Ох, защо ме завъртяхте? Чакайте, трябва да бъда внимателен. Изкарах да и вайбех. Нутри и Алексчето със себе си. И Блу Комет и него. Ето я тука, приятел. Блъст на наш. Аз го преобърнах, обаче май ще оцеля, я да видим. Така, рампата ще изчезне. Бързо. Слизам на долният левел. А така, прекрасно. Оцелях. Не, блъснах се в наш. Ох, това много боли. Ама много. Добре. Жив съм. Ще тръгна зад, ето това Т20 и ще продължа към тирчето. Хайде ела тук тирче, ела, ще мина под теб, аха, ще мина друг път. Този му дай, не, няма да ти се дам толкова лесно. Айде, тирчето май замина, точно така, този рунд ще го спечелим. Колко станаха? Аз бях зелен агент внатрен в жълтите редици. Мега! Изкарах 4 жълти. Ела тук, Мега! Блъснах ли го? Да! Прекрасно! Слизаме още надолу. Така, ето жълтия! Направих му чудесна рампа. Мисля, че и той успя да падне. Лад, как оцеля? Не, колички! Край! Заминах! Човек, моят отбор е взел много кофти коли. Аз доста хора успях да убия предния рунд. Айде, Нутри загина и доста от вашият отбор като цяло. Турбо, имам да си отмъщавам. Ела тука, ела тука. А, сега ще видиш. О, леле! Това приятел как излетя. За какво да си отмъщаваш, бе, човек? Ей, сега ще видиш за какво имам аз. Само ми ела. Ела тука, не мога да се мушна по теб. Айде. Е така, айде, чудесно. Ама много си тежък, айде да отслабнеш, какво ще кажеш? Тръгвай надолу. Мале смачка ми колата, човек. Платформата ще изчезне. Разкарай се. Не. Аз ще се върна пък ти, каквото искаш правим. Аз ще седи и ще чакам. Чакай ме. Поместих цял тир. Удри. Успя ли да изпаднеш? Я да видиме. Не, задържа се някакво. Ето е тука, приятел. А така,
за малко. Ууу, Тирче, здравей и с Богом. Хайде, този трябва да умре. Умри! Турбо! Ууу, това са поля! Майко! Нищо да им. А, минах под мегата! Вей, той има да ми отмъщава. Предният рунд, нали, го убих и то много тежко. Ще те дебна. Турбо, не! Разкари се от мен! Злодей! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп! За една бройка щях да умра. Не, всъщност все още мога да умра. Така. Ооо! Не, оставете ме! Човек, възкръснах! Това е чудо! Не! Въркарат ме наляво и надясно, не знам какво се случва. Здравей, Мега! Оп! Паднах! Естре! Бягаш от трола от уредието на танка. Танка може да взима на въпросителния знак, това са бустовете. Така че танка може да се буства, но не може да гърми, няма право да гърми. В смисъл, не може да се използва уредията по никакъв друг начин, освен да ти изблъска с уредието. А тук до време ли е? Не. А, да, до време е. Има определено време, в което. Окей, чудесно. НЕ! Тези нещо се опитват да ме изхвърнат. О, не, ето го, ето го! Вай! Разминах се. Така. Той просто си кара напред. Аз ще карам зад него. Той оставя следи между другото. И... Добре. И така, така, така. Мен ме пропусна. Да, виждам те. Ема, бутни ме, помогни ми. Помагам ти, хайде. Добре, готов си. Хайде, давай, давай, давай натам. Давай, давай, да изчезваме. Господин танк, къде си? Ето тук има следи. Добре, тези са пресни. Този приятел е в безопасност горе. Не, повярвай ми, не е. Там ли е? Да обръщам ли? Къде е? Всички обръщат, добре. И аз обръщам. Ето го! Ето го! Не, наобратно, буства се! Въй, гаден миризив танк, стой далеч от мен! Остави ме на мира! Сега е при червения блип. Кажи ми дали е по... Ооо, не, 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 не. Съжалявам, съжалявам. Тръгвам си. Тръгва по-часовниковата, тръгва оранжевия. Ооо, край, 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 край. Червне, спрятел. Той си хареса това, приятелче. Да, и... хареса си ООО. Май него ще го бие. Прекрасно. Да, е кой е червен? Не. Стой далеч от мене, гадняр! Човек! Не, изхвърли ме! Така, тези се засилиха още в самото начало. Човек, никой просто си кемпи след мене. Виж го. Просто си кемпи след мене. Не, стига бе! Не ме обръщите още в началото, изводи! А какви сте лоши! Ах, колко сте лоши! Не. Ще те оставя да минеш. Мерси. Който и да му... Ох! Чакайте, ще намаля. Ето така, минавам за тези тук. Обърнаха ме. Това не е никак добре. Колички. Моля ти се. Абе, марш от тука, бе! Хайде. Газ. Добре, аз оцелях! Аз оцелях! Незнайно как. Ето го Мега, той се опитва да мине под мен, няма да му позволя. Оцелях. Оцелях сравнително дълго, което е супер. Четвърти лейв, вече трябва да настъпя педала. Така, пред нас обаче става нещо грозно. Много тежка катастрофа. Така... Какво се случва за Бога? Не виждам нищо, Турбо, с Богом. Така изчезна точно пред очите ми. Ето сега вече трябва да дам гъста на Макс. И да покажа на какво съм способен. Чакайте, ще ги оставя да ми изпреварят, защото са много лоши тези. Абе, тези как се борят? Не! Газ. Добре, оцелях. Колко са живите? 5, 4. Така.
Останаха само двама. Супер! Трима. За първи път оцелявам толкова дълго. Хайде, количке. Знам, че можеш. Не ме предавай. Ще спечелим този туфелна. Едно в едно! Срещу тебе, срещу тебе! Не! Човек! Той направо ме размаза! Няма какво да направя! Ужас! Той се удари в мен, телепортна се през мен! И... отсега! Ох, този накрая как му върза, нямам думи. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!